Здравейте, започват новините на Нова. 8 жертви на наводненията в Хасковско. Спасителните операции продължават. И така, 8 души загинаха във водите на прелелелия микроязовир Иваново край Хасково. Водната стихия заля района на десетки километри от водния басейн. Най-критична е обстановката в село Бисер, където придошлите води отнеха живота на 4 души и разрушиха домовете на стотици семейства. 2 от жертвите са загинали в автомобил край село Иваново, а други 2 отново в кола, отнесена от водата край село Бориславци. Спасителни екипи продължават да извозват бедстващите, които са успели да избягат по горните етажи на сградите. Водата в населените места достига няколко метра. Язовири преливат и в други части на страната. Обявено е бедствено положение в област Кърджали, както и в Харманли и Свиленград, Любимец и в Гълъбово. Кризисни щабове работят в най-засегнатите райони. В област Кърджали преливат 9 микроязовира, но няма опасност за хората. Сега и най-пострадалото село Бисер. Оттам включваме директно Димитър Иванов. Митко, каква е ситуацията при теб в последните минути? Първо, все още ли е залято от вода голяма част от селото? Какво се случва при теб? Здравейте от село Бисер, селото, което днес даде и жертви, и много щети. Ние се намираме само на метри от мястото, където е достигала водата, когато тази сутрин приливната вълна заради скъсаната стена на язовир Иваново е придошла тук. Тя е била с височина над 3 метра. Залети са били десетки къщи. На този етап това, което можем да кажем е, че със сигурност в района имаме 8 жертви. 4 от тях са в село Бисер, както обявихте и вие преди малко. Има и 2 души, които се водят изчезнали, защото техните близки не могат да ги открият. Тепърва се получава информация и за още хора, които ги няма и не могат да бъдат открити, но те ще бъдат намерени, предполагам, в следващите часове. Иначе на място тук работи кризисен щаб под ръководството на вътрешния министър Цветан Цветанов. Но нека да видим какво казаха хората, които са станали преки свидетели на стихията тази сутрин. Бърза помощ ще караш! Бърза помощ ще караш! Дай, колкото има други хора, дай! Хората са във водата, няма кой да ги извади. Има ли много хора в къщите, които още са под вода? Ние където сме там, сме първата къща до реката. Сестра ми и мъже са вътре. Всичко е паднало и всичко е под вода. Водата е до коляно, но никой не е стигнал до тях. Такова нещо не помня. На 67 какво се случи сутринта? Какво видяхте? Вие сте били долу, предполагам. Ами гледай сега, сутринта отиваме да се пием кафето. И кметицата през това време тича жената и казва: бягайте, идва вълна. Че 2 момчета назеха на ръце и донесаха тук. Ами още 2-3 стълби и горе тя водата идваше. До сега такова чудо е нямало. Я 80 години навършвам. Такова чудо до сега е нямало. Ние сме чак до ръката. Всичко ми е пълно на нас. Ма какво не беше страшно? Та вода върви. Стените падат, вратата пада. Изведнъж е дошло. Изведнъж дойде всичко. Народ няма пари, главен народ. Той не си види, че иначе измъчени, щурмозени от всичкото скъпо и всичкото така. И сега това чудо, като не знае за къде сме. Кажи ми, дете, кажи ми. Забранено е влизане преднамерено в такива условия, с условия на обледенение. Но когато е необходимо, естествено ще изпълним такава задача. Кажете ни, вие се спасихте доста хора. Това каза и премиера. Над 60 спасения. Над 60 спасения. Но 2 ги спасиха с хеликоптер. Но, повтарям, сутринта на мой риск ги пуснах да излетат, поради това, че пише така в инструкцията и сега същото условие излетяхме и ние, за да не жените им, децата им да кажат откъде ще им рискува заради едни хора техния живот. Важното е сега, че сме подсигурили за всички храна, вода, топло.
Горските ще помогнат с храна за животните. Тези, които са отдавени животни, веднага ще отидат се карисаж, затова и министър Найденов съм пратил там. Господин премиер, казаха, че е спукана стена на язовир, който е общински и не е поддържан. Това ли са първоначалните данни? Има ли в случая значение кой е виновен? А затова казах прокурор да отиде и да търси виновните. Още малко от нас с информация, с която разполагаме тук. Знаем, че екипи на Българския червен кръст оказват помощ на пострадалите. 60 души са останали без дом. Те са били настанени в болницата и в училището в Харманли. Раздадена е храна и одеяла. На този етап не се налага обявяването на национална кампания за събирането на помощи за бедстващите. Това е важна информация, тъй като през целия ден имаше хора, които звъняха в редакцията ни, изпращаха ни електронни писма, в които се интересуват как могат да бъдат полезни. Митко, действително ли към момента няма нужда от лекарства и храна и всичко е доставено? Това сега ще попитам социалния министър господин Тотю Младенов, който е с нас тук на мястото. Господин Младенов, има ли нужда да се събират средства, да се събират лекарства за хората тук и как изобщо ще се развие помагането на тези хора? Тук са от сутринта нашите служители от Агенцията по социално подпомагане в Харманли. Вече 20 човека са настанени в болницата в Харманли, 4 човека са настанени в старческия дом в Свиленград, в социалния дом. В момента след около час ще се раздава храната, сега се опъва палатката, топли одеяла от БЧК, от Министерство на земеделието и храните осигурена храната. Ако има нужда, тъй като има и дечица, нашите социални работници и психолозите също ще работят с тях. Те ще дежурат, нашите социални работници от Харманли, аз сега преди малко говорих с тях, през 3 часа ще се сменяват. Така че каквото е необходимо ще окажем пълна помощ. Разбирам, че хората, които искат да помогнат на този етап, няма нужда да го правят. Всичко за хората тук е осигурено. За сега всичко е наред. Ако има допълнително някаква нужда, чрез нашите служби. Тук има пълен синхрон между институциите, между другото. И с Българския червен кръст, и с полицията, и с гражданска защита, и с Министерство на земеделието. Абсолютно всички институции работим в синхрон. Днес господин премиера каза, че ще бъде осигурена помощ на тези хора. Каква може да бъде тя? На какво могат те да разчитат хората, които са останали без дом, чието животни са загинали? На Министерски съвет ще гледа този въпрос в сряда. При всички случаи ще бъде направен оглед от комисия и всички щети ще бъдат покрити на хората. След това от Агенцията по социално подпомагане по закон можем да дадем и ще дадем на домакинствата по 325 лева. Това са за най-неотложни нужди. Така че от фонд социално подпомагане също имаме готовност да отпуснем допълнителни средства според случая. И ще продължим да работим. След малко отиваме и в други места от региона, в Любимец. Така че смятам, че ще направим всичко възможно, включително и с кметовете. Митко, очевидно властите на терен са направили всичко необходимо, поне на този етап, за да могат да окажат помощ на пострадалите. Имаме ли обаче вече някаква яснота за причините, довели до тази трагедия? Обяснява ли се нещо на място? Причината за трагедията, както вече обявихме, е скъсването на стената на язовир Иваново. Това, което днес стана ясно след тази трагедия, е, че тази стена е била в лошо състояние от много години. Правени са куп инспекции. Цял ден обаче институциите бяха в полемика кой е отговорен за това, което става. За тази цел Окръжна прокуратура Хасково започна разследване, което трябва да установи има ли виновни. Ако бъде установен виновник, наказанието, което се предвижда по закон, е до 5 години лишаване от свобода. Но нека чуем как днес институциите обясниха чия е собствеността на язовирната стена и кой е отговорен за това, което се случи. Кой е отговорен за язовир Иваново според кмета на Харманли? Язовира е на Министерството на отбраната и бяло петно в карта на землището. Има опасност от скъсване, имаше теч стената, имаше хлътване.
Проблемът, че с неизяснената собственост, дали е държава, дали е на войните, дали е на напоителни системи, по всички положения е на общината. Общината можела ли е нещо да направи за тази стена? Значи, ние сме информирали компетентните органи, собственици на язовира, че е възможен такъв, че съществува такъв риск. Това е, което ние сме... Всъщност е от 2 години. Кое? Риска за стената. Риска е повече време. Преди 3 или 4 дни господин Лисков е докладвал, че негови специалисти точно по линия на бедствия и аварии са ревизирали язовир Иваново и са отчели пред служителите нашите, че не е проблемен. Всъщност 2 години е имало проблем там. Къде се къса веригата в настоящия момент, ми е трудно да направя анализ. Междувременно от Министерството на отбраната обясниха, че ведомството не стопанисва водоема. Още през 2003 година Общинската служба по земеделие и гори е издала скица, според която язовирът е собственост на общината. Това се казва още в официално съобщение от Военното министерство. Оттам обясниха, че на територията на нито един от техните обекти няма водно съоръжение от такъв мащаб. Оказва се, че още на 1 февруари е имало предписание към областните управители в страната, Сдружението на общините и директорите на 4 басейнови дирекции за спешни предварителни действия заради очакваните високи води през язовирите и реките. Това съобщиха от Министерството на околната среда и водите. Такива указания са били дадени и на дружествата, които отговарят за експлоатацията на язовирите. На 3 февруари от Министерството отново са дали предписание да бъдат предприети мерки за освобождаване на обеми в язовирите от каскада Арда. В нея влизат язовирите Ивайловград, Студен кладенец и Кърджали. От ведомството обаче уточниха, че няма ли представа дали са изпълнени предписанията им. Именно за това се връщаме отново в село Бисер, където е Димитър Иванов. Митко, знаем ли дали някой е реагирал след тези предупреждения на Министерството на околната среда и водите? И ако не, защо? Какво обясниха властите при теб? Това, което се знае е, че стената на този язовир специално е била проверявана и преди години, а преди няколко дни, както чухме вече, от община Харманли са алармирали, че състоянието и не е никак добро. За съжаление, бедствието днес се случва само дни по-късно. Това, което стана ясно малко по-късно тази вечер е, че язовира е обща собственост на община Харманли и на Министерство на отбраната. Поне такава е информацията до сега. Самата стена най-вероятно ще се окаже, че е собственост на Министерство на отбраната, така поне твърдят всички институции тук. Само още 2 думи искам да кажа. В цялата Хасковска област е обявено бедствено положение, тъй като наводнение има не само тук, на много други места. Под вода е пътя за Турция на много места, в Харманли и в Свиленград. Марица е излязла и е наводнила улици, залята и част от пътя за Капитан Андреево. Ще имаме още информация за това. Димитър Иванов от село Бисер, той остава там. Очакваме от него още информация на живо в късното издание на новините на Нова. А утре в Харманли е обявен ден на траур.